Те ми казаха: никога няма да готвиш отново. Преди 3 години претърпях тежка травма на ръката при инцидент в кухнята. Лекарите бяха категорични. Няма шанс да върна фините движения, нужни за готвене. За мен това беше смъртна присъда. Не за живота, а за мечтата ми. Плаках, крещях и после започнах да се моля. Ден след ден, месец след месец. Понякога с вяра, друг път със съмнение, но никога не спрях. Господи, ако е Твоята воля, върни ми ръката и аз ще върна сърцето си в служба на хората. По-късно видях, Бог казва: в процеса на израстването си е вероятно да се сблъскаш с много неща, които не ти допадат. Например, с болести, мъчителни разочарования. Но докато вървиш по житейския си път, Бог направлява живота ти и бъдещето ти отблизо. Той ти дава валидна гаранция, траеща цял живот, защото е застанал до теб, пазите и се грижи за теб. 1 година по-късно държах ножа отново, първо треперещо, после уверено, а днес режа зеленчуци с ръка, за която казаха, че е невъзможно да работи. За мен това не е просто работа, това е отговорена молитва. Ако четеш това и някой ти е казал няма шанс, не забравяй, че Бог е специалистът по невъзможното. Ако вярваш в чудеса, напиши амин в коментарите.